Левски, защо се стигна до тази загуба и като че ли отново Левски не показа играта, която трябва да... Виновни са едни. Ние където играем. Даже не мога да се кажа, че играем. Ние сме се извинени, като... Даже не мога да го кажа, защото имаш един. Какво не достигна на Левски? Всичко. Нищо не играем. Ние сме разочаровани. Пълно разочаровани. Имате ли желание да играете? Треньора Дели Роси също каза, че го е срам. Няма какво да го върнем на думи, трябва да го покажем. Що не го показвам, значи какво? Нищо не да правим. Феновете, какво ви казва? Какво да откаже с това? С правото си. Ние излагаме емблемата, излагаме хубаво. Може ли Левски да намери верния път? Трябва да го покажем, не да правим. Но днеска е пълно за това. По принцип трудно се говори за тактика, но в крайна сметка каква беше тя за този мач, защото в атака ли трябваше да играете повече, в защита ли? Човек повече. Няма тактика, ние излизаме, футболисти трябва да играем. Играеш за Левски, трябва да е всичко. Ние нищо не правим. Ние сме виновни футболисти. Пълен срам. Изпълнявате ли тези указания, които треньора ви каза? Що не печелим, значи нищо не правим. Футболистите разочарование пълно, няма какво да кажем. Срам. Срам. Марширате ли в сряда също? С приказки не трябват.